Ами ще си ги ползваме Благодарим. задължително. Ред флаг ли е според вас някой ефтин подарък? Ами, от мъж към жена, да. Според мен зависи, защото не винаги скъпите подаръци са знак за любов. Напротив, според мен всеки ден малки подаръчета са много уважителни, но пък сега хубаво е за рожден ден малко, така да се отпуснеш. Какво предпочитате вие? Както говорихме до сега за подаръци, скъп или в смисъл самия подарък да има някаква символика? Да има символика. Да. Да има символика. Да, Да. да има стойност и символика. Няма значение колко струва. Бихте ли го зарадвали с някоя интересна карикатура, например? Да. Да. Малко да се посмее и той. Да, възможно е. Искате да проверим случайно дали следвате нашата страница в Instagram. Ако не, да я последвате и ще получите ваучер на стойност 25 евро за отстъпка на карикатура. Колега, заповядайте, вие спечелите по един ваучер за отстъпка на стойност 25 евро и се надяваме с тях да заработите някой близък, роднина, приятел,